Какво ще стане, ако един ден всички ледници на Земята изчезнат? Звучи като научна фантастика, но учените знаят доста. Добре, какви биха били последиците? Ако целият лед на сушата се разтопи, морското равнище ще се покачи с около 70 метра. Това би заляло огромни крайбрежни райони и градове като Ню Йорк, Шанхай, Амстердам и Венеция. Но последствията няма да са само по бреговете. Много реки по света се захранват от ледници. След изчезването им милиони хора ще се сблъскат с недостиг на прясна вода, особено през сухите сезони. Голямото количество сладка вода в океаните може да отслаби важни океански течения, което да промени климата в различни части на света. Освен това, без белия лед, който отразява слънчевата светлина, Земята ще поглъща повече топлина и затоплянето ще се ускори. Добрата новина е, че подобен сценарий няма да се случи за една нощ. Но ако глобалното затопляне продължи, топенето на ледниците ще промени планетата още векове напред. Погледни отвъд очевидното